И така, днес продължаваме да говорим за петте соли или петте основополагащи принципа на реформацията. До тук споменахме само писанието. Писанието е най-висшият авторитет за нашата вяра. Само вяра. Спасяваме се само чрез вяра в смъртта и възкресението на Божия Син. Само благодат, само по благодат, не чрез дела сме спасени. И само Христос, само Исус Христос е нашия Господ, Спасител и Цар. Днес ще говорим за последната сола или петия принцип, петия стълб на реформацията. Слава само на Бога. Соли Део Глория. В началото искам да ви разкажа две истории. Един баща се седял в къщи и наблюдавал как 6-годишният му син скучае и няма с кого да си играе и му казал: Алекс, защо не отидеш да играеш с Петю и Ваню? Алекс отговорил презрително: А, те са с цяла година по-малки от мене. Не мога да си играя с тях. Бащата попитал: Ами какво ще кажеш за Владо и Павел? Защо не излезеш да си играеш с тях? Алекс тъжно отговорил: Те се смятат за голямата работа, като са с една година по-големи от мен и не ме пускат да си играя с тях. Една църква провеждала конференция по повод реформацията. Отвън на сградата сложили надпис «Само Светото Писание». Силен вятър отвял буквите в средата. Останал надписа «Само ние». Само ние, само аз. Това е егоцентричният свят, в който живеем. Целият свят трябва да се върти около мен. Моето щастие, моите желания, моето удоволствие. Точно по времето, когато Мартин Лутер е възмутен от ширещата си корупция и неморалност в католическата църква и заковава своите 95 тезиса на вратата на дворцовата катедрала в Витенберг, един друг католически духовник, Николай Коперник, достига до революционното схващане, че не Слънцето се върти около Земята, а обратно. Земята се върти около Слънцето. Може би и за теб е революционно откритие да разбереш, че света не се върти около тебе. Твоето щастие, комфорт и удоволствие не е приоритет за Бога. Ако беше, тогава всички щяхме да бъдем постоянно щастливи. Бог иска не ти, а Той да получава цялата почет и слава. Писанията говорят често за Божията слава. Думата слава се споменава 371 пъти в цялата Библия. Но какво е Божията слава? Известният християнски автор и проповедник Джон Пайпер дава следното определение. Божията слава е външното излъчване на вътрешната красота и величие на Неговите многобройни съвършенства. Повтарям, Божията слава е външното излъчване на вътрешната красота и величие на Неговите многобройни съвършенства. Следователно, Божията слава е абсолютно и обективно съществуваща вътрешна красота и величие, изразяващи се по много начини в човешката история. Как става това? По какъв начин виждаме Божията слава проявена? Виждаме Божията слава проявена първо в творението. Както казва Първо летописи 29 глава 11 стих: Твое, Господи, е величието и силата и великолепието и сиянието и славата, защото всичко е Твое, що е на небето и на земята. След това Божията слава е видна в историята на Израел. Бог създаде народа на Израел за своя слава. Всички, които се наричат с моето име, които сътворих за славата си, аз създадох всеки от тях. Да, аз го направих, казва Исаия 43:7. Бог изяви славата си, също като изпрати своя единороден син. И словото стана плът и пребиваваше между нас. И видяхме славата му, слава като на единородният от Отца, пълно с благодат и истина. Накрая Божията слава ще изпълва новия Иерусалим. Откровение 21 глава, 10 и 11 стих. И отведе ме чрез духа на една голяма и висока планина и показа ми светия град Иерусалим, който слизаше от небето от Бога и имаше божествена слава, като светеше, както свети някой много скъпоценен камък, като яспис, прозрачен като кристал. Божията слава е в центъра на всичко. Бог иска цялата слава за себе си. Затова реформаторите възкликнаха «Соли Део Глория» – слава единствено на Бога.
Всичко, което прави Бог, е с цел то да му отдава слава. Много хора са стъписани, когато чуят за първи път това твърдение. Няма ли Бог проблем с егото си, питат те. Ако ти и аз си поставим за цел да спечелим слава и овации, ще ни сметнат за егоистични, арогантни и надути. Но Бог не иска неговата слава да бъде видна заради него самия, а заради нас. Защото когато ние го прославяме, това е за наше добро. Когато ние принасяме слава на Бога, Бог ни благославя и ни дава успех в начинанията. През 20-те години на 19 век, Британското библейско дружество решава да се здобие с пълно издание на Новия завет на български език. За целта се отнася до търновския митрополит Иларион. Той възлага работата по превода на Неофит Рилски, който владее старогръцки, руски и сръбски. Работата е забавена и започва чак през 1836 година. Доставени са специални букви на кирилица и през 1839 година Неофитовия превод е отпечатан в Смирна под надзора на доктор Елаяс Рикс. Първоначално излизат само четирите евангелия и деяния на апостолите. Преводача Неофит Рилски възкликва: «Днес с неизразима радост аз държа за първи път отпечатания нов завет на нашия роден език, плод на моя дългогодишен труд и благодаря на Създателя, че моите усилия не са отишли на празно. Работих усилено. Сега може съвсем спокойно гърците да го горят, да го палят, да го забраняват. Мене това не ме интересува. Факт е, че е добре преведен. Само това има значение». И наистина, по заповед на цар и градския патриарх, това първо издание е унищожено. Но през 1840 година излиза ново издание в 30 000 екземпляра и е широко разпространено. Купували го по черкви, но и частни лица. През 1860 година протестантите занесли 20 евангелия на пазара в Черпан. Народа първо странял от чужденците. Едно момче взело една от тези книги, качило се на куп дъски и прочело с висок глас няколко реда. В един миг се продали и 20-те екземпляра. Това евангелие изиграва голяма роля за изграждане и утвърждаване на националното съзнание на българския народ и му помага да се противопостави на гръцкия натиск за асимилация. Бог е прославен чрез делото на Неофит Рилски. Когато му отдаваме слава, Бог благославя нас. Но не спира до тук. Когато работим за Божия слава, Бог благославя не само нас, но и тези около нас. Когато Неговата слава е видна в живота ни, ние свидетелстваме за Него сред невярващите и те виждат Христос в нас. Той иска да сме като луната. Луната не свети със собствена светлина, а отразява светлината на Слънцето. По същия начин и ние трябва да отразяваме Божията слава чрез нашия живот. А ние всички с открито лице, като в огледало, гледайки Господната слава, се преобразяваме в същия образ, от слава в слава, както от Духа Господен. Бог каза на своя народ Израил: възвестявайте между народите славата му, между всичките племена, чудесните му дела. А Павел каза на вярващите в Рим: защото всичко е от него, чрез него и за него, нему да бъде слава до вековете. Амин. Той е във всяко нещо и всяко събитие в живота ти. Въпросът е, имаш ли очи да го видиш? Благодариш ли му в църковното събрание? Всичко е създадено, съществува и се случва за Негова слава. Достоен си, Господи наш и Боже наш, да приемеш слава, почет и сила, защото Ти си създал всичко и поради Твоята воля всичко е съществувало и е било създадено. Защо има небесен простор? За Божия слава. Защо има звезди и планети? За Божия слава. Защо те има тебе, с твоите дарби, таланти и способности? Не за твоя слава, а за Божия слава. Слава само на Бога. Защо си благословен финансово? За Божия слава. Защо едва свързваш двата края? За Божия слава. Защо си здрав? Защо си болен? За Божия слава. Всичко, което е създадено, което се случва, е за да отдава слава на Бога. Ти също си създаден да принасяш слава на Бога. Ти не си създаден, за да ти се отговаря на всички прищевки. Не си създаден, за да се върти света около тебе. Всъщност, искаш ли света да се върти около тебе? Всичко да зависи от тебе? Ти да командваш парада? Гледали ли сте всемогъщия Брус?
Главният герой в този филм, Брус Нолан, е телевизионен репортер, който смята, че не се отнася справедливо с него. Дават му най-безинтересните репортажи и не оценяват неговия талант, а вместо него правят друг човек, водещ в новинарския блок. За всички несполуки Брус обвинява Бога. Тогава за негова изненада Бог му се явява, дава му свръхестествена сила и му възлага отговорността да отговаря на молитвите на всички хора. Ето че Брус получава шанс да направи живота си съвършен. Но едва успял да се зарадва на новооткритата си сила, Брус вижда, че да управляваш света не е чак толкова лесна работа, колкото е смятал. Той се опитва да даде на всички това, което искат, но това причинява огромен смут и довежда до размирици. На всичко отгоре загубва приятелката си. Накрая Брус се отказва да е Бог и моли самия Бог да бъде отново себе си. Брус разбира, че той не е дошъл на света, за да бъдат всички негови егоистични прищевки задоволени, и се превръща в човек, който е загрижен за щастието на другите. Бог знае, че ние сме слаби и грешни твари. Той знае, че сме с ограничени сили. Докато Бог е всесилен, извечен, всезнаещ и вездесъщ, Той е началото и края, алфа и омега, Твореца и Съдията на този свят. Затова Той заслужава цялата слава. Това е вика на реформацията. Соли Део Глория. Бог заслужава цялата слава и се гневи, когато се опитваме да му отнемем за себе си. Второзаконие 4.24 казва: защото Господ твоя Бог е огън пояждащ, Бог ревнив. А в Изход 34.14 се казва: защото ти не бива да се кланеш на друг Бог, понеже Яхве, чието име е ревнив, той е ревнив Бог. Света не се върти около тебе. Като Йоан Кръстител ние трябва да кажем: той трябва да расте, а пък аз да се смалявам. Затова ние не бива да се главозамайваме, когато имаме успехи, и да си мислим, че сме голямата работа. Може да си най-добрият счетоводител, учител, студент, администратор, секретар или ученик в класа, но знай, ако Господ не съгради дома, напразно се трудят зидарите. Ако Господ не опази града, напразно бди стражата. И тъй, нито който съди е нещо, нито който пои, а Господ, който възрастява, казва Божието Слово. Твоите успехи са ти дадени от Бога, за да принасяш слава на Бога, за да разказваш на хората за Божиите велики дела в твоя живот. Какво да кажем тогава за твоите неуспехи? Нима те отнемат от Божията слава? Не. Твоите вътрешни борби и провали също могат да принасят слава на Бога, когато преминаваш през изпитания и страдания. Моли се Бог да ти дава сили да устоиш. И когато страданието е преминало, ти ще имаш ново свидетелство за Божията сила и слава, проявени в твоя живот. Както е писано: и ме призови в ден на напаст, и аз ще те избавя, и ти ще ме прославиш. Бог каза на Мария: ти ще станеш майка на моя син за Божия слава. На Петър каза: ти ще станеш първия проповедник на Евангелието за Божия слава. На Павел каза: ти ще станеш благовестител сред езичниците за Божия слава. На самарянката каза, че ще стане първата благовестителка за Божия слава. На Лутер каза, че ще стартира реформацията и ще бъде един от първите реформатори за Божия слава. На слепеца каза: ти ще се родиш сляп за Божия слава, за да се явят в тебе Божиите дела. Ако аз бях на мястото на слепеца, сигурно щях да кажа: Господи, нямаш ли план Б? Аз мога да те прославя още повече, ако виждам. Спомняте ли си Лазар? Историята на Лазар е записана в Йоан 11 глава. Когато Исус научи, че Лазар е болен, не побърза да отиде до Витания, за да го изцели. Престоя отвъд Йордан още 2 дни. Мария и Марта не разбираха какво още чака Исус, че не идва. Те мислеха, че Бог непременно трябва да им помогне. Но тяхното здраве и щастие не беше Божи приоритет. Лазар умря и беше погребан. Защо Исус допусна такова изпитание и мъка за своите приятели? Защо Исус допуска да се случват трагедии и изпитания в живота ти? Може би, за да те доведе до спасение. Може би Той те превежда чрез изпитания, за да укрепи вярата ти, да те накара да се убедиш, че си зависим от Него. Слепотата, безработицата, безпаричието, загубата на имущество е за Божия слава. Дори смъртта е за Божия слава. Исус каза на Петър:
Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, ти сам се опасваше и ходеше където се искаше, но когато остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опасва и ще те води където не искаш. И след това Йоан добавя, а това каза, като даваше да се разбере с каква смърт Петър щеше да прослави Бога. С каква смърт щеше да прослави Бога. Какво стана, когато Лазар излезе от гроба? Събралото се множество стана свидетел на Божията слава. Какво ще стане, когато хората видят как се доверяваш на Бога в изпитание? Бог ще бъде прославен. Какво ще стане, когато хората видят как Бог снабдява нуждите ти? Бог ще бъде прославен. Бог има план за тебе. Той те е избрал, за да изяви славата си на тези около тебе. И когато го направи, невярващите сред тях ще бъдат предизвикани да се замислят, а вярващите ще бъдат укрепени във вярата си. Бог иска ти да отразяваш като огледало Неговата слава. Бог може да използва всяко нещо да отразява Неговата слава. Слънцето, някое цвете, изгрева, може да използва дори твоето тяло. Както казва 1 Коринтяни 6, 19-20, или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е във вас, когато имате от Бога, и вие не сте свои си, защото сте били купени с цена. Затова прославете Бога с телата си, с душите си, които са Божии. Щом твоето тяло е храм на Святия Дух, трябва да се отнасяш с уважение към Него, да прославяш Бога с Него. Как прославяме Бога с телата си? Като не злоупотребяваме с алкохол, като не употребяваме цигари и наркотици, не рисуваме гротескни татуировки по тях, като се обличаме скромно и поддържаме лична хигиена, като се предпазваме от сексуална неморалност. Пазиш ли твоя храм? Прославяш ли Бога с тялото си? В заключение, Бог очаква от нас да го прославяме във всичко. 1 Коринтяни 10:31 казва и тъй. Едете ли, пиете ли, вършите ли нещо, всичко вършете за Божията слава. Работиш ли? Работи като за Божия слава. Служиш ли? Служи за Божия слава. Говориш ли? Говори за Божия слава. Успешен ли си? Бъди успешен за Божия слава. Страдаш ли? Страдай за Божия слава. Помни, света не се върти около теб. Твоето щастие и комфорт не са Божий приоритет. Използвай всяка възможност да сочиш към Бога и да му принасяш слава. Големият композитор Йохан Себастиан Бах е роден в семейство на музиканти. Наричат го петия евангелист, като по този начин го поставят редом до Матей, Марк, Лука и Йоан. Йохан губи двамата си родители още на 10 годишна възраст, но това не го сломява. Решава рано в живота си, че ще пише музика в прослава на Бога. На 17 години става органист в църквата. Скоро след това го правят ръководител на хвалението в църквата. По време на служението си във Ваймар пише по една кантата всеки месец, а за 3 години пише, дирижира, оркестрира и представя със своя хор и оркестър по една нова кантата на седмица. В началото на всеки ръкопис е записал буквите JJ. Това са инициалите на латински израз Jesu Java, който означава Исус, помогни ми. А накрая на всеки ръкопис поставя буквите SDG, означаващи Soli Deo Gloria, слава само на Бога. Живота и делото на Бах ни напомнят, че целта на живота ни е да прославяме Бога с всичко, което правим, въпреки всичко, което ни се случва. Когато отдаваме цялата слава на Бога, тогава Бог прославя нас. Нека се помолим.